Добра среща! Сезона на киселото зеле е един. Зимата. Обаче има хора, които и лятото си хапват кисело зеле, тъй като имат технология, по която то не се разваля. И при мен не се разваля, защото свършва. Свинско с кисело зеле, но в гювеч. Автентичният начин за готвене в българския дом. Голяма вкусотия, облизваш си пръстите, имаш енергия и сила и можеш да покориш и Еверест. Вижте сега за какво иде реч. Първо, за свинско с кисело зеле месото е толкова важно, колкото и зелето. Обърнете внимание, това са свински гърди, в случая са без кост. Такива имаше. Но когато са с кост, става като че още по-благо яденето, защото в костите има вкусове, които се отделят благодарение на бульона. Но така или иначе, шареното месо е препоръчително. И го нарязвате на парченца. Може ето така на по-дълги ивички. Вижте сега, тази шарения. Тази мазнина, тя се стопява, облива зелето и прави яденето наистина вълшебно. Буквално като мозък, топи се в устата. Тези парчета месо, както вече съм ги нарязал, трябва да ги посоля. Следователно, вземам сол и поръсвам, но не много. След като посолих, поръсвам и с смлян черен пипер. Това ядене определено е хубаво, когато е пикантно. Това, което е отклонение от оригиналната рецепта и е по мой тертип, е добавянето на червен пипер. Така или иначе киселото зеле се приготвя с червен пипер. Трябва и тук да го използваме. Обръщам ивичките прекрасно свинско. Вижте колко е свежо и наистина е най-доброто. След това, ако можем да направим класация, кое месо е второ по важност, ако мога така да се изразя, то е свинския врат. Свинската плешка на трето място и накрая бут. Продължавам. Чер пипер и още малко сол. Но като казвам малко, наистина малко, защото зелето е солено и месото ще дръпне толкова сол, колкото му е необходимо. Така само подсилваме вкусовете. А сега отивам до кацата в избата да взема зелето, за да го насека, както подобава за гювеч. Най-лесното зимно ядене. За всички, които обичат. Слагаме продуктите в съда и го ставяме да си какри на бавен огън. Студена работа, ама пък яденето е горещо, така че нещата са повече от добри. Зелето ми е почти готово. Ето го. Аз го пробвам редовно. Точно толкова солено, колкото трябва. Тази година го направих с 4% сол. И сега режем на по-едро зелевите листа. Кочана аз съм го махнал предварително. Не го режете наситно, ще се стопи. Ето така, на по-едри парчета. Всичко това в тавичка, за да го объркам с останалите тънкости. Подправки, нека да съм точен. Ето така, на 4 може да се нареже, става още по-лесно. На едри парчета. В повечето рецепти кромит лук не се слага, не слагат и прас. Аз обаче съм привърженик на някои химични закономерности. Праза. Това е един доста сладък продукт, зеленчук. Тази сладост, деликатна сладост, която има, се съчетава чудесно с киселото зеле. Не случайно най-популярното българско мезе зимно време е кисело зеле, прас, пипер, олио. Оливия, по-старому. Затова аз го слагам. Преди години го запържвах. С времето установих, че това е ненужно. Обаче, това, което трябва да направя, е да го нарежа на по-едри парченца. Ето такива. 1 до 2 стръка прас лук, според неговата големина, ще са достатъчни.
Ако няма, слагате кромит лук и да го пропуснете не е фатално, но това, пак казвам, дава сладост, която е много важна за яденето и за финалния резултат. Този прекрасен прас го слагам при зелето в тавата. Сега, скъпи приятели, на финалната права съм. Преди да започна най-важното реденето, поръсвате с червен пипер. И е време в глинения гювеч да сложа малко мас или олио. Троянската шарка е тук, гювече също. На дъното слагам една-две супени лъжици мас. И сега слагам щедро ред зеле. Да не кажем половината. След зелето нареждам парчетата мариновано, мога да кажа паприковано свинско. Едно в началото, едно в средата и едно в края. До тук всичко е ясно. Всеки може да направи това ядене. Спазвайте тази последователност. Месото трябва да се задушава между зелето. Следователно, след като сложих зеле, слагам отново месо. И тогава подправям. Слагам черен пипер на зърна. Това е един от моментите, който не на всеки се харесва, обаче черен пипер на зърна дава друг аромат, друг вкус, не дава тази лютювина, която дава смления черен пипер. Също така, 2 дафинови листа. Ако не ви харесват, не ги слагайте, не е никакъв проблем. Показвам ви рецептата, която е изпитана във времето. И накрая покривам с останалата част от зелето. И накрая слагам малко мас или олио, както вече споменах. Вода не се слага, обаче малко зелева чорба е добре да се добави. Само ще я опитам, за да преценя колко, заради солеността. Соленичък е, съвсем малко ще сипя, може би една чашка. Толкова. Тоест 150 мл до 200, не повече. Това е всичко. До тук. Следва най-важното – изпичането. Съдът е глинен. Сложим ли го в горещата пещ или фурна, почти сигурно, че ще се пръсне. В студената фурна слагаме съда и затопляме. С други думи, 150 градуса. Включвате, като сложите гювеча и чакате. 2 часа до 3. Аз го чакам 3 часа. Става с карамелен вид, благо, приятно солено. Това е рецептата, виждате. И най-начинаещия, който за първи път иска да сготви своето ядене, може да го направи. Ред зеле, ред месо. Ред зеле, месо, малко мас или олио и чашка чорба за аромат и вкус. Към фурната и сипваме си кана вино и чакаме да стане. Яденето стана готово. 3 часа 25 минути отне. Малко повече, отколкото ви посъветвах, защото зелето ми още не е втасало напълно. Малко му остава, може би седмица-две, за да омекне още повече. Ето я тази картинка. Прекрасно е. И виждате как изглежда свинското месо. Ето тук ще го сложа. Колко много сос има. Мога да ви кажа, че дори може и без да доливате зелева чорба, пак ще остане достатъчно сочно. Но аз слагам малко за аромат. И така, сега да си гребна от запеченото зеле, да сложа като гарнитура и можем да си хапнем вкусно. Ето така. В началото видяхте, месото изглеждаше много голямо, на големи късове, обаче то се стопява. Да видим мазнината как е. Изпечена, стопила се и е крехко. Ето го. Буквално става на конци. Това е ефекта, който се получава от бавното печене. Не повече от 150 градуса. Зимни вкусове. И гарнитурата.
Не мога да ги разбера малцинството българи, които не обичат кисело зеле. Има ги. Аз съм пристрастен към тази храна. И тази рецепта ще стане със сигурност вашата любима. Ако обичате месо, ако обичате зеле. Видяхте как се приготвя. Много е лесно и е предизвикателство за всеки да го направи крехко. Това са продуктите и рецептата, която показах. Изпитана във времето, вече знаете как става. Желая ви много хубави мигове, добър апетит и до нови срещи в нашия канал в YouTube. И не забравяйте, че продуктите за рецептата са в линка в описанието. Така и при по-слаба връзка на интернет можете да кликнете и да видите рецептата, ако сте някъде далеч от дома или от добро покритие на интернет. Довиждане!